Здравейте! Аз съм Мария от журито на Music Idol. Здравейте! Как се казвате? Аз съм Мустафа От кой град сте? от Калто Коляни. На колко години сте? Не мога да ги спомня. Какво ще ни изпълните? Песничка и стихотворение. Давайте! Само да си пусна техниката. Oh baby, I wanna make you away. Now you're at married state, you see why you're away. Baby wanna give her mine, I wanna know the day. I wanna baby love, for a baby love. Baby wanna give mine, I wanna baby love. Как се казвате момчето? Give you one. Как? Give you one, me too. Я разбрах.